Видяхте отказ от тяхните действия, от навиците, техническите навици на двамата състезатели и двамата ги виждаме в стойка, но както каже и водещия Константин Делиус, той е силен в боя на земя и предполагам, че тук в този матч ще се сблъскат наистина два стила. Един състезател, българинът Симеон Мичев, който предпочита боя от стойка, поне ако се съди това, което ни каза той, а и ако се съди от неговата биография, който е трикратен републикански шампион по кикбокс, освен това е тренирал и бокс. И аз предполагам, че той ще търси центъра на ринга, там където може да се движи и да даде по-голяма свобода на своите крака. Докато неговия съперник стига да е добре информиран за качеството на Симеон Мичев, ще търси най-вече боя на земя. Но всичко това са моите предположения. Впрочем и двамата правят дебют в ММА, в професионалния ММА, но и двамата с достатъчно опит. Чухме на какво е способен Делиус с неговите победи на турнири по граплинг. Така че предполагам, че тук до известна степен тази предстартова треска ще бъде елиминирана. А тя е от много голямо значение. Видяхме вчера при мачовете на полупрофесионалистите, че имаше известни притеснения и от двамата състезатели, изправили се един срещу друг по отношение на това как да започне матча, как да скъсат дистанцията, какво да правят, как да разузнаят своят съперник. Докато тук аз си мисля, че агресията още от началото ще намери своята експлозия. Introducing first, he stands 175 centimeters, 5 feet 8 inches tall. He weighed in at 70.5 kilograms, 155 and 1/2 pounds. His record 2-0, fighting out of Greece, Konstantinos the Gambler Не особено благоприятно посреща публиката обявяването на Константинос Делис, но това не бива да ви смущава. Българите, поне тази бойната публика, обикновено е добре разположена към съперниците, но разбира се, Симеон Мичев, който е също един от известните състезатели в България. А той е първенец и на София по бокс, така че е достатъчно популярен и има своите приятели тук сред публиката, които аз не се съмнявам, че ще го подкрепя доста гласно. Lupus Sport. Дрехите на шампионите. Преди да е започнала истинската схватка, е добре да ви кажа, че екипът на Георгия Анадолов, това е самият организатор, собственик на Combat Promotion, има своя екип и той го е докарал тук в България. Нека да видим точно това и стана, което очаквах и да видя още в първия момент. Но се случва именно обратното. Делиус е този. Отиват нещата към опасна, критична ситуация за Делиус. Константинос, тъй като хванал го, е много здраве и се страхувам, че тук може да завърши тази хватка още в първият рунд с задушене. Много силен физически е Симеон Мичев. Още повече, че той изпусна го обаче и ето, че по-опитния в боя на земя отиват нещата тъкмо обратно. Ето, че се идва до тушене и тук този, който не е опитен в това отношение, Амино Симеон Мичев е в страхотна, много критична ситуация в момента. Това, което си служи той в момента, той просто не може да замахне добре с ръцете си, за да неутрализира. Да, матчът приключи. Така очаквах да бъде. Една победа още в първия рунд с душене на Константинос Делис. Макар че в началото на хватката имаше възможност Симеон Мичев дори да удуши своя съперник, ако не беше толкова опитен гъркът. Lupus Sport. Дрехите на шампионите. Хватката, която приложи Делиус, видимо той е много опитен в хватките. Чуди се наистина Симеон Мичев. Той е озадачен от това, което стана. Lupus Sport. Дрехите на шампионите.
А още повече, че няма някакви особени контузии, няма нещо, от което да е дълбоко разочарован. Просто имаше душене. Може би реферът малко избърза. Предполагам, че би могъл да издържи още малко, благодарение на своята воля. Симеон Мичев, край на краищата, той е републикански шампион по кикбокс. Имаше си своя стратегия, гъркът, имаше си план как да постъпи. Той самият знае, че от бой в стойка, така наречените stand-up position, той не би имал много възможности. Избърза, изненада нашия Мичев и с това завърши. Благодаря ти, България!